За мен това е паноптикум. Аз не мога да си представя версия, в която само четем текста, точно защото са толкова обвързани. Така че формата на протекст се приближава много до този на паноптикум. Мен ми се искаше да... винаги ми се иска да поставя представлението, тъй като го написах пиесата преди 3 години и винаги имам това желание от тогава да се върна към нея. Това беше чудесна възможност за мен да го направя. Но винаги ми се иска някакси да я довърша. Но имам чувство, че това е формата на паноптикум след тази много интензивна седмица, тъй като наистина имахме няколко дни само за репетиции. И той се вписва чудесно в протекст. Мисля, че е чудесен формат, защото не е само... защото можеш да се отласнеш от това, което си създал около четенето, около перформанс четенето и на базата на него след това да създадеш представление. Но това е повод да се събере един екип и той да започне да репетира, без страх, че това ще бъде. Това ще бъде крайния резултат. Просто е като поле за експерименти. И това е наистина чудесно. В паноптикум публиката е много важна, тъй като тя активира всичко, което се случва. Това всъщност е преживяване, не е представление, не е нормалния класически ритуал, в който публиката влиза, сяда на мястото, което освен това не е избрал човека сам. Той получава билет, сяда на мястото, което му е дадено и не може да променя гледната си точка от там нататък. Той ще вижда всичко, което се случва само от това място. В паноптикум, както сочи заглавието, човек може да избере гледната си точка и мястото, което заема. Може да избере доколко да участва в действието, колко близо да стои до предметите или до хората, които се появяват. Така че от пандемична гледна точка не знам дали това е най-подходящия момент. Публиката ни е доста ограничена. Ограничихме я даже повече. За да бъде в най-добрия си вид, това представление трябва да има наистина малко публика, защото усещането е като разходка из музей. Това всъщност е къща музей. Колкото по-не театрално е пространството, толкова по-добре за представлението. Паноптикум се роди в Мадрид. Аз се преместих там, за да уча магистратура. И всъщност магистратурата се състоеше в създаването на едно цяло представление. Това беше голямо предизвикателство за мен, защото не отидох с някаква конкретна идея, но пък това съвпадна и с житейското преживяване да се преместя на ново място и да започна да работя на това място също. Така че първия месец беше много труден, смених къщата си 4 пъти. Ставаше въпрос наистина за 4 пренасяния и всеки път трябваше да си извадя предметите, които си носих и да им намеря място и да направя така, че някоя в повечето случаи много малка стая да бъде моя и да бъде някакво убежище от този голям непознат град и всичко ново, което ми се случваше. И всъщност осъзнах колко голямо значение имат за мен предметите и че това винаги е било така. И че за мен това е нещо нормално, но може би е малко повече от нормалното всъщност. Защото мога да разкажа историята на всеки един от предметите си. Наистина помня къде е бил, какво му се е случило, какво ми носи. И просто един ден седнах и написах един списък с предмети, с възможни предмети. Буквално като класификация на предметите. Имаше предмет, жив предмет, към когото се отнасяме все едно е истински човек. Предмет, който е изваден от контекста си. Тоест, предмет, който малко трудно можем да разберем за какво служи, ако не го видим, примерно, ако е част от нещо, ако не го видим заедно с другите части, можем да не разберем какъв е. Имаше предмет, който изведнъж придобива друго значение, който пък беше свързан, например, с една... Например, маските, за да се върнем към темата за вируса. Преди маските имаха едно
различно значение. Свързваха ги по-скоро с хора по летищата, които ги носят, или пък с болници. Сега вече имат съвсем друго значение. Тоест това е предмет, който придобива ново значение, защото нещо в глобален план се случва. И този списък беше доста дълъг. И аз всъщност намерих предмет от своите собствени предмети за всеки един от тях. Всъщност пиесата е базирана на истински мои лични истории, така както всичките предмети са мои. Върху тях, естествено, има много измислица. И така, това е... Така се роди Паноптикум. След това започнах да работя по всяка част по-отделно. Тя е много фрагментарна. Исках да разкажа една голяма история, опитвах се да завържа всички истории една за друга. В един момент осъзнах, че това може би не е нужно. Че това са спомени на един и същи човек и това е обединяващия елемент. Това е къщата музей на главната героиня. Според нея всички ние имаме къща музей, това е собствената ни къща. Кога се превръща къщата в музей? Когато човек обикновено почине. Когато човек е бил важен и изведнъж нещо се случва и след това можем да отворим къща музей, да поканим хората и да разкажем неговия живот чрез предметите му. Главната героиня се пита защо трябва човек да почине, за да има къща музей. Всъщност, защо не каним хората в къщите си, вместо да се запознаваме, да ходим на кафе и да си говорим, да си разказваме, да се опознаваме и т.н. Тя мисли, че ако ги заведем в къщата си и им разкажем няколко от историите на предметите си, всъщност те ще ни опознаят. Механизмите за построяването на такъв тип представления са сложни. И са сложни, защото трябва да бъдат лесни. Защото публиката трябва лесно да се движи из това пространство и не да й се казва, трябва да се води по много естествен начин. В това представление водещи са музиката и светлината. Т.е. който предмет се отсветява, натам отива публиката. Всеки от предметите има нещо като лайтмотив, тема, с която звучи още от началото и всеки предмет е обвързан с нея. Когато зазвучи тя, идва ред на историята на този предмет. Защо толкова много свобода? Аз никога не съм разделяла още от момента, в който започнах да мисля за текста, започнах да си мисля как би изглеждало това преживяване. Точно защото е преживяване, а не мога да отделя по никакъв начин текста от преживяването. Дори не помня как... Всъщност имах две опции. Едната опция беше да го направя в истинска къща и да има изключително много предмети и просто изведнъж вниманието да се насочва тук, там и да разкажем историите на тези предмети. Другия вариант беше да избера няколко, което наистина беше трудно, и да бъдат в едно напълно празно пространство. И така придобиват повече значение. Беше важно за мен да е като музей. Да можеш да се доближиш до предмета, да го разгледаш. Присъствието на персонажите, които се появяват, тяхната функция е да разкажат историята на предмета. Предмета ги извиква. Предметът е главният герой, всъщност. Харесва ми аз като зрител да имам тази свобода, когато отида на театър. Харесва ми да мога сама да създам преживяването си, да мога да се намирам там, където се чувствам най-добре. Има хора, които, когато се освети дадения предмет, предпочитат да бъдат под светлината на прожекторите. Тоест, за тях няма значение дали прожектора е там или не. Те се приближават, оглеждат предмета. Има други хора, които предпочитат да наблюдават от някой ъгълче, от тъмнината и там се чувстват добре. Мисля, че за всеки преживяването е различно. Това е всъщност формата на пиесата е и такава, че никога не можеш да я гледаш в целия й вид. Има сцени, които се случват едновременно. Това има общо с паметта, тъй като това също е една от основните теми. Това е като избирателната памет. Или като различната гледна точка. Никога не можем да познаваме всички гледни точки на една и съща история. Съпричастни сме с това, което чуваме, което ни е разказано. Така че в даден момент публиката получава историята, едната версия, разказана от един човек на историята, и едновременно с това другата част от публиката получава другата версия. След това двамата човека се срещат и ние виждаме каква е срещата между тях, обаче интерпретираме на базата на това, което вече знаем, което е различно. Има момент, в който можем да последваме, когато публиката може да последва човека, когато избере. И в тази... Струва ми се много
много ограничаващо това да трябва да седиш на едно и също място, докато гледаш. За мен театър е и сетивно преживяване. Свободата да говорим за това, което наистина ни вълнува, включва това да си мислим за театъра не като изкуство, което трябва да се роди от нещо измислено. За мен истинския живот е точно толкова интересен или може би по-интересен от това, което можем да измислим. Това, което искам да виждам повече, са хора, които говорят за това, което наистина им е най-интересно. Дори то да е истината, дори това да е нещо, което ти се е случило вчера някъде. Няма нужда върху него да е изградена някаква история, която да е изключително интересна или да е единствена. Това да е нещо изключително важно, което се е случило, да е огромно събитие. Липсва ми да чувствам, че връзката между това, което гледам и между мен е по-близка. И мисля, че това се постига наистина чрез разказването на истински истории. Мисля, че колкото по-искрено сме свързани с това, за което пишем, това, което разказваме, това, което режисираме, толкова повече то ще достигне наистина и до публиката. Пожелавам си го и аз на всички нас и успех. Благодаря. Л вижда света по особен начин. За нея той е съставен само от някои неща, а други просто липсват. Но тези, които забелязва, са по-големи от обичайния си размер и цветовете им са по-ярки. Не, че не съществуват автобусите, билбордовете и колоните, но много по-истински се струват лампите, картините и фигурките, които някои хора подреждат на рафта над камината. С хората ситуацията е сходна. Когато се запознае с някого, винаги забравя лицето му веднага след като се разделят. Понякога се срещат отново и тогава бързо плъзва поглед към китката му и часовникът, ако има такъв, веднага й дава цялата нужна информация за собственика му. Обиците, обувките, очилата, шапките и копчетата също вършат работа, даже зъбите понякога, но само понякога. Имам една теория. Сигурна съм, че всеки човек оставя малка част от себе си във всеки предмет, който създава, докосва или подарява. Така успява да бъде на много места едновременно и да присъства в животите на останалите. Това тук са 5 предмета, свързани с важни за мен хора. 4 от тях са тук. Един отсъства. Оказва се, че най-постоянното нещо в живота ми е един счупен. тази картина на балон с горещ въздух. 2 цели. Откакто му е... Един, чиято половина липсва. Подари... И последният. Последният го няма, защото аз го подарих. Освен това не би се побрал тук, защото значението му е толкова огромно или поне беше в онзи момент. Беше подарък извинение за всички неща, които не успяхме да направим. Понякога се чудя
Дали още виси на някоя зелена стена? Ако е там, сигурно е видял много неща, които аз предпочитам никога да не видя. Или е захвърлен в някой килер. Кой ли го е гледал? Как ли го е гледал той? За какво ли си е спомнял? За това как се запознахме, как избягахме от този курс по анализ на историческите паметници в Берлин. Или само за това как се разделихме. В такива моменти си спомням песента, която ми пееше и си представям, че ми говори чрез нея. Дали си ме представя понякога? Каква ли мисли, че съм станала? Дано не помни само лошите моменти. Аз днес си го представям така. Здравей! Колко много ми се иска отново да се срещнем в балона. В кой балон? В картината с балона, който ми подари в Берлин. Онази с посвещението. А балонът? Ти още ли го пазиш? Наистина. Не е ли време да го замениш с друга картина? Разбира се, много хора са ми рисували други картини на балон с горещ въздух, но те бяха някак безцветни. Толкова отдавна не си бях спомнила за балона. Как е той? Какво се случва с него, откакто е при теб? В началото гледаше през прозореца огромен град, където е трудно да се отекчиш и да си спомняш някакви неща за миналото. Гледахме светлините на града, които се отразяват в облаците. А смока се смесваше с дима от цигарата ми. Започнах да пуша, когато се разделихме. Понякога си те представям в мъглата как летиш миниатюрна в кошницата на балона. Тогава пишех много. Но все неща, които ти никога няма да прочетеш. После... Чакай, какъв голям град! Ти нали всъщност не замина? Аз бях тази, която замина. И значи продължаваш да пишеш? Ден след ден мъртвата любов не спира да умира. А за какво пишеш? Има ли изобщо за какво да пишеш, откакто мен ме няма? Може ли някой някога да разбере кога започва и кога завършва безразличието? А въобще публикувал ли си някога? Стига! Вътре има нещо. Вътре има някакви струни. Ти не знаеш.